Погледнах отново в коментарите ви в Facebook страницата на деня започва, уважаеми зрители. Много въпроси имате и това е напълно нормално към гостите ни в студиото, които след малко ще бъдат с нас. И въпроси къде е Симеон Иванов? Симеон Иванов тази седмица просто е в командировка в Брюксел, съвсем скоро обаче ще се върне. Там той направи едно ексклюзивно интервю с Радан Кънев, евродепутатът от ЕНП, за политическите събития у нас и какъв отзвук имат те в Брюксел. Чуйте краткия коментар на Радан Кънев пред Симеон Иванов. Намираме се в Брюксел. Следващия разговор с члена на Европейския парламент Радан Кънев провеждаме броени минути след като разбрахме, че Мария Габриел е върнала в президентството изпълнен мандата. Едно от нещата, които най-много приковава вниманието е отсъствието на Тодор Тагарев в този проектосъстав на кабинета. Според вас това означава ли отстъпление по отношение политиката и позицията на България към Украина, господин Кънев? Първият въпрос тук, на който нямаме отговор към настоящия момент, е има ли съгласие от потенциалните партньори това да бъде съставът на кабинета и има ли съгласие от лицата, които са посочени за министри да участват в такъв състав на Министерски съвет. При подобна неяснота всякакви конкретни коментари са малко излишни, но това, което аз виждам е, че общоприети експерти, визионери, предложени от ГЕРБ в досегашния състав или одобрени от ГЕРБ в досегашния състав, се прави опит да бъдат заменени с чисто партийни кадри. Това може да има много обяснения, но това е факта, който виждаме. Това се отнася както за министъра на отбраната, така и за министъра на околната среда, така и за министъра на енергетиката. Има опит за замяна на визионери с партийни практици, нека така да кажем. Целият този процес, господин Кънев, начинът по който протичат преговорите, в крайна сметка, това в чия полза е? Това поведение за някои близки до драматизъм министерия? Бяхме много близо до един наистина великолепен пример за европейски преговорен процес, който преди около 24 часа беше счупен. Беше счупен от страна на партия ГЕРБ по един доста брутален начин. Обяснения много. Аз мисля, че е рано да се спекулира за обясненията. Моето вътрешно усещане е, че господин Борисов се страхува от кабинет на госпожа Габриел. Така ще го кажа. Казвате, че много ГЕРБ по същество се самосаботират? Казвам, че лично лидера на ГЕРБ се страхува от кабинет с друг лидер на ГЕРБ начало. Ако погледнем към вашето политическо семейство в България, продължаваме промяната демократична България в момента според вас в по-силна или в по-слаба позиция са на края на всичко това, което наблюдаваме през последните седмици, макар да не сме видели самия му завършък? Съмнявам се, че наблюдаваме края и от тази гледна точка не бих казал нищо. Поставяте ли това, което се случва у нас в контекста на предстоящата кампания на предстоящите европейски избори? Поставям го в контекста на българския национален интерес в периода на сформиране на европейските институции веднага след европейските избори. Знаете ли, на 9 юни нищо не завършва, всичко започва. Започват не просто персоналните избори на хората, които ще водят Европа следващите 5 години, а започва един много интензивен и кратък процес по договаряне на приоритетите на Европейския съюз за следващите 5 години. България е традиционно пасивна, бих казал престъпно пасивна в този процес, а избори 2 в 1 означават ние тотално да отсъстваме от него. Тоест, ако съм прав, че в момента ГЕРБ и лично Борисов чупят преговорите и водят страната към избори 2 в 1, това означава, че те чупят и 5-годишната българска перспектива на активно европейско членство, от която имаме огромна нужда. А ДПС извън тези сметки ли ги поставят, а? Не поставям ДПС в никакви сметки, те не носят отговорност в тази ситуация. Но все пак ги считаме като част от управляващото мнозинство. Аз не ги считам като част от управляващото мнозинство и затова казвам, в преговорите между ГЕРБ и продължаваме промяната демократична България, ДПС не носят отговорност. Те може да имат своите отношения с ГЕРБ, може да са важен фактор в решението на Борисов, но те не носят политическата отговорност. По същество тогава разграничавате ли се с мнението на някои представители на ППДБ в България, че двете партии на практика са в тандем или поне такива мнения бяха изразявани последните седмици? Те в много отношения изглеждат като една партия, но все пак формално са отделни.
Според вас мотивите за международното положение, колко дълго още ще успеят да крепят тази крехка конструкция у нас? Ние не знаем дали тя е закрепена към настоящия момент.